Къде да те чакам? Ето, това съм аз съм Мони, на 17 години от София съм. И се занимавам с байк трайл от малко повече от 3 години. Разбира се, това е екстремен спорт, който е супер як и се кара от колело, байк трайл, нали, колело. Това е мотобайк, 20-инчово колело, прилича малко на BMX, но е доста по-модифициран от BMX и има много специфична геометрия. Да почнем от вилката. Да почнем от вилката. Вилката е алуминиева, лекичка, приятничка. Твърда, не мека. Твърда вилка, да. Рамката е друго много важно нещо. Лапата с високо издигане, кормилото също е с градусно издигане, което помага да е по-удобно за Кормилото ти е огромно, виждам от тук. Да, доста е широко. Уау. Широко, да. И колчето е страшно колчето дълго. е, да. Компенсира някои работи. Така, друго важно е рамката. Липсата на седалка, как я компенсираш? Има седалка, виж тук една лепенка, много е готина. Какво друго да ти кажа, има един башгард, което предпазва веригата и самия венец от удряне в ръловете. Друго какво да кажа, отзад се използва отпред спирачки, което е много важно, защото без спирачки не може да се скача. Това е шината, която е надупчена, за да е по-олекотена. А това черното по шината е асфалт, което лепне. Това като ти се забие в кръчето, какво ставаш? Получават се груби белези се получават. Имам колекция богата, мога да се огледат. Да нямаш само корекции, колекцията е добре, ама корекцията е лоша. Корекция нямам, не. Иначе, да, това е. Какво друго да разкажа? Мога ви покажа някои основни трикове, с които като се начинаеш бихте могли да започнете. Това е, например, баланса на място. Ставате с водещия крак отпред и започвате едни движения, бива някакви странни предна-задна, което ви помага да се балансирате на място. Малко по-трудно. Точно. Това е баланс предна-задна и другия баланс, който е малко по-труден, но много по-полезен и не изморява толкова. Това е баланса с двете гуми при плъзване напред и назад. Какво друго да кажа, основен трик друг. Байк трайл, това е педал кика. Това е, когато искате да се изправите на задна гума и да хопвате, да подскачате на задна гума, което е много полезно. Натискате с водещия крак и отпускате спирачката, за да се получи това вдигане. Друг важен трик, това е бекхопа. Имаш фронт хоп и бек хоп, така ли? Бекхопа ти изцяло назад. Другото ти е кик само, така сме свикнали да казваме. Какво друго да кажа? Това са основните трикове. Друг трик, който е доста по-сложен. Това е стоенето на задна и скок през предна гума. Се научиш ли като тоя баб? Не. Защо? Не ти ли хареса? Няма. Добре. Друг трик, какво да кажа, има трикове от статично положение и с засилка. Ако искате, може да ви покажа някой от статично положение. Например, сайд дропа, което е страничен дроп. От ръба да се скочи долу. Основната идея е да се изтегляте на предна гума, да изсете задницата с страни ръба, след което пускате и предницата и се получава падането на колелото заедно с вас, ама при земята не се пречупите. Още един път. Това е сега наобратно. Обратно. Има ли шанс? Не. Това беше педал кик дроп и се използва за дроп фронтален от ръба, много помага при по-големи височини.
Чакай, че се изморих. Да, как поддържаш форма? Явно е много изморително. Форма поддържам с количка пия, всеки ден редовно количка. Хапвам месо и хляб. И лицеви опори малко с циците и така нататък. Какво друго? Спортът е много натоварващ, натоварва много краката и гърба и ръцете. В началото нямах такава ръчичка, сега е малко по-голяма от преди. Маняк ли си? Да. Какво друго да кажа? Хора, карайте си за удоволствие. Тото също спорт е за удоволствие. Слагайте каски, защото много помагат. На коленки също. Да нямате лоши белези по краката и това е. Мерси, мерси, Мони.